вика там на улицата? Кети, кой вика там на улицата, бе, мама? Баба Виолета. Баба Виолета и какво вика? И на клавите вика. Айде! И защо им вика? Ами защото е да тъгват. Айде! Така ли им вика? И те какво правят кравите? И те му. И те бабат му. И те. Те май не я слушат, нали? Да. Не слушат. И тя само вика. Тя само вика. И тя не слуша клавите, и защото се пипеят и пеят му. Му. И тя къде ги води сега? И тя ги води там на поляната клавите и те леват. Реват? Да леват. И защо бе, мамо, реват? Еми, защото са големи клави, не може да ги видя. Не можеш да ги видиш? Да, А тебе страх ли те от кравите? да. В топа има ли нещо, да не е страх? Так ме. И ти с кого излизаш да ги видиш? Татко ти и там е страх, татко ти. С баща ти те е страх? Да, Нали не те беше страх с тати като си? да. Но ме е страх от клавите. Какво сега идваш тук? Да се видиш? Да. Ах ти!